сериозно за снимки и така. Да, бе, аз гледам, че е съгласен. То беше хубаво там на Нир да излезнем ние първи. Добре, че прех Марината. Че без откинал разбат. Добре, че долу прех едната Марината, че бях откинал разбит. От толкова сваляне и завиване. Ние гръма с тия гайковерти, брат, колона, фърчат разби. Стигна братилища, значи... не, тя е братилища, още сме далеч от братилища. Не рискува никой. През локвата от десно викам, че не рискува никой или е дълбоко ли това? Не е дълбоко. Дълбоко, не иска да се цапа. Да, много ще връгваме. Да, затова заобикалям. Ти като ти е мръсно ми казваше, че... Да. И тази трънка тук. Това е отвратително. Не вярвам, че пика. По-скоро ще на нещо друго. Бабе, това... Да. Бети не е. Я и Румен и снимач си. С Марио. И фото имаме с нас, бе. Тия моторкаджите са почти от всичките казали, Калин вика, я няма им се возят. Вика, нещо искали да се вози тук до вратилища. И Демек? И няма да идват с моторите. Ще ми дай вода. Нагоре, аз ще го затворя. Малко, я ще го затворя, защото малко се разписам. Я бутни огледалото, после само. Я съм си ще трябва да го изпреварвам нека. Въпреки, че си кара доволно. Нема фана изниват. Че е много стръмно. Около него брррр. Само въртиш нагоре да излазаш и това е. Даже много добре се вижда. Тя верно се замина. Тук някъде го късаш. И е. Няма файда от.
Тук нагоре мога да фанеш право нагоре и ще излезнеш преди. Неща да съм такова место. Аз се пробвах един път тук с гитарата, още от тук не можех да излезна. Няма да имам никакъв проблем с, ама не искам сега. Дай си, може стане нещо. Оу, щом тук е паднала, значи си представям горе, още по-зле. Ето ги натисна. Вие каза замръзнала шума, това ще бъде майка. Чакалта вече. Гледам на мазничко. Трябва ще си зимна течност. Аз ще помръзни като ма бързи. Пеко е меко. Колко е сега тук? Казва 5, ама не държи отдоле 5. Аз предполагам, че горе на равното ще спрат. Те залетва на майки. Че ще се подскочим. Ясно. Чули го? Не. Какво бърза толкова? Какво ще... Тя момчета ще да мога да се предаде някаква машина, ние няма и да разберем, като не му хватни радиостанция, нека ключи, ни нищо. Ти имаш и радиостанция. Идеята, ама другите не... Толкова е измръзнал, че се кършат направо. Те сега са младички и като са замръзнали. Това казаха, чекай, че ще точно някаква чесачка така отваря. Текта да мога ги снимаме. Виж кой е първи там. Без които са... Няма как да се разминеш тук. Ето има тук на това на градката, може да се размине. Тук те има къде да се размине. Кой е първия там? Неколко са. Нищо се не вие. Те спират май. Да. Да, добре, дявам.
част от офрода. Не, до камика не е проблема, след камика по-гадно леко такова. Първи ще има чистиме, снег, глупости, нищо се види, нещо не нищо. Аз затова наистина съм първи. Ние пъти го знам, ама. Айде, почва се. Биро си свикнал. А? Ти си свикнал, а той не. Ей, тук малко каменисто и това. Там като се качим, ще му обясням как се качват и другите. Тук излезна стокова витара без задига. Това не може да го повярвам. То зависи колко си го прежарил. Казал съм ти много пъти. Аз го докарах за това. С континентал гумите, викам това, ако се върна и има гуми, ще е добре. Треска, ама излязна. Слънчице. Не, просто е ярко от снега. А и над мъглата да, може да такова, да се отправи. Тук всеки път става патилата. Пискат ли? Да. Ето, верно писка отзад. Пискай, бе, пискай. Ало! Какво? Добре. Вие ще карате ли? Караме, тук сме нагоре. Не, тук сме справи малко, да ще изчакаме тогава. Викам, този самолет да го не снима. Трева на става. Да, нищо. Можеш? Айде да прави. Роко, ще минаваше напред. Не, водите я да са втори. Води.
Ти? Абе, тук нали минавахме за... камъните. Дали са помръзнали. Изчакват се, какво ли правят, аз не мога да разбера. То буксур. Абе, това не е сериозно. Това ще го дръпне. Не, беги да Не си. бе, той включил ли изобщо на таки нещо? Включил е, ама струшил нещо. Тук обаче си става 10 см. То става, ма. Може 11 без 20, а ние сме тук. Няма ориентиране, бе, аз това Да се връща. Аз съм пустил, виж къде има да, по GPS е горе консеквенция. Я карам на това горе стали. И затова ти казах на апарат, не бе. Вие не пойдехте по мене и аз се върнах това, защо е кеше аз съм. Занима главата малко. Не, сега вече... Все едно караме в Сибир.
Преде много дълго. Тук е тафалка. Е така тук е. Много твърди това. Тук е отвърдително всеки път. Ако може да държи отгоре на коловозите, някой някакъв камък изкара. Меракли, иначе. Давай бе, Ева. Бръдни се. Да се пътентят по целите. Какво наши? Те нека широко ще се... Няма къде да Ще се запръсва. пред. Добре го не струши. Наливаш ли жер? Наливаш ли жер? Я викам, какво се справя? Бако ще ни погоди. И аз готови сте. Ще снимам видео. Значи да мълчим. Ще има музика на клипа, ще има музика. Честолечиви и цвят ни казаха. Пущате музика. Айде да си страдалиците. Чакай. Аз си ладик. Няма и малко и много става. Ма и това е интересно джипчине, че някаква непозната марка. Това е Volkswagen, бе. А? Volkswagen. Дайхатсо. Да, ама виж, че това е само купето. Ама и моторче, не, каза, че е Тук е по-меко. Виж ли, по-го не е смързнал. Това е така като неговия урезан, не ти пука, разбираш. давай, тръгнат резон. Гадно покрай вратите. Той това е лошо. Я и оня мисля да го режа, ама той че ми... Това се бъркат с миналия път, защото там мога фанем за лакатник.
Но и зад нас да си карат. Да. Минете отпред и да снимае там през локвите нещо нагоре да стане по малко шоу. Не, трябва да се направи нещо. Разклоняваше ли си пътя, че тук малко... Горе се разклонява пътя. Това е основният разклон. Това е основният, на който се губят всички. Защото тук са локвите, дълбоките локви, две качвания има и после така леко заобикаляме. Виж каква резервна гума се суе. Да, маленьката. Качо! Качо! Качо, преди пилона, я ще мине отпреде, да ида нагоре да ви снимам. Не, нищо. Преди павон. Да, пилона, да, ще мина аз отпреде. Там къде е чакалото, нали го знаеш? Да, Наливавате го. да. Там са наредим всичките, що ще е готино. Преди пилона, преди да кача го. наредим така като... Добре, ставай така. Добре. Айде, карай. Откършваната тръба. Отляво. Тук имаше една много отвратителна. Къде е малко? И тази станала дълбока вече. Направо, тук си е. Не, мина. И като си хера друга и го отрезал някой високо. Нищо, само подпре колата. Отпреде. Точно така бе направено, че са еднакви с него. Ама нямаше проблем. Това видео. Се изчекваме това. Да бе, в 3 часа ще трябва да се тръгнем, че това момче, дето снима, има друго предприятие. Това е интересно много. Много джипки. Не съм минавал по този път и е някакъв непознат. И те нещо не се отказват. Ама те ако беха минали с моторите, ще измръзнат тук. Много стопи след това. До тук, да. На тук са 4 човека, заклатат яко. Много ме е търсене като...
О! То като го кача, А горе се изкопаха сериозни коловози, баш толкова коли като се опитваха. Да. като цяло нямаме много път. Леко не спирам. Най-тегалото мина. Като цяло трябваше да си взема една половинка ракия, с тази бира ви разгазирана, Нищо не се получава. нищо. Тук като се изкачвах, Не, 1100. То пише. А ние спускахме от бараката. Тя 1400 беше барак. То го завърта. Абе, то е за малки дете с него. Това ти качей. Да, и ги... Ние може да се напием на всеки Но ден. това според мен е най-тук веселата част. Татъка ще има някакви, ще скачат с мотори, ще въртят Ще с джипове. идем, ще спра малко да отворя. я цъкни само читачките. Цъкни читачките, кога можеш. Теки само Добре, мисля, че не си го чул. Това нещо стига. Акуняци.
теб ти трябва проходимо да не ти каля, да виж, че той не му фърля, той не е се офърлял като теб. Да. Еми, теб за какво ти е красота? Ти ако искаш, когато ти вика Ваню да идеш на братца си пиеш кафе с този джип, така си водиш. Не. Ивайло Райковски щеше да не има такива дойде. по-малинки, па са не офъргал това. Никола Йон не иска. Сме тук къщи има. Слезнам ли доле в реката, сме тук. Чиста ли или мазна? Не, добре. Ако снимат, ич не идат. Никол карат баба. Това си мина. Защото аз не съм натегнал много нарочно, защото не така всичко е ново, но колко идея е всичко влаза кал и веднъж ми блокира. Чекай да дам напред да го снимам. Затвор. Он мина вече, мина. Кое мина? Нещо съм бил стършил. Викам, тя забележително ли си да гледа, викам, къде тук нещо има. Това къде са? Долу, като след това сме на асфалт. Тук вече салат. Ама за мен... Не знам, какво да ти кажа. Ама си нема диференциал, че си е на карета. Той ти си на карета, да. Предема са здрави. Не са... При мен са... Няма да ви в реката. Аз да ви плащава баректа.
това най-погледно. Теодоре! Така, я се знае. Е, тук виж къде са... Да. Да му остане за спомен на това, но деше ще го направи. Ще го първи от на колеса. Еми, айде джипа! Айде! Това е главният майстор готвач, батиц. Снимат за календарове. Ще кажа нещо. Сега да не е за това. За некролого? Така се ти да е. Аз знам какво ще струва. Всеки се върти като путка и гледа само. Ама се съберат. Айде, вече е на видео, мога да правите какво се иска. Сега по-отделно. Айде сега застанем като праволаци и всеки един да се изреди. Аз съм българ, че обичам. Чакай да седна да ми покажа каса пия и да си ода, че е снег нагоре да се не седи.